Здравейте хора, това е канал в Алекс Yu-Gi-Oh! Duelist. Съжалявам за тези 2 години, тъй като ако видеоклипът ви хареса, дайте палец нагоре, ако видеоклипът ви хареса, дайте палец надолу, абонирайте се за канала ми в YouTube и гледайте видеоклипа до края. И как го споделите с вашите приятели и тези приятели в социалните мрежи, които имате, няма значение на кои съм. Караме, сега ще говоря защо не съм качал тия през тези 2 години, почти нищо в Aлекс Yu-Gi-Oh! Duelist. За тези 2 години почти не качвах, защото да кажем, имах крекет в училище и тем подобни. И ми беше най-лесно да качвам през това време, защото училище тия работи и нямаше как. Съжалявам, но се опитвам все по-често да качвам YouTube клипчета, които намеря за интересни. Същото, което бих се върнал, както казах, мога малко разказа, защо по принцип се отказах от синхро тия чудовищата. В принцип, отказах се, защото според мен това не беше моето, как го кажа, моята страна, която да обичам да играя Yu-Gi-Oh! И с която изобщо се занимавам Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Може да се играя, но какът не трябва да ти в сърцето и в душата да го играеш. Но какът в сърцето и в душата го играеш и да се занимаваш. Аз обичам Yu-Gi-Oh! Но няма да се занимавам след определено време, сигурно да се откажа. И най-вероятно това ще става, нямам идея кога. В Yu-Gi-Oh! Да, синхрота отказах се при наши 2 години, поради това, че не ме кефът вече, нищо. Синхро, линк, много тъпи и скучни. Синхролираш едни-две, за да направиш едно и да накрая да го биеш по, съжалявам да кажа, нечестен начин. Това няма къде да стане. Няма и да играе такова. Така, ритуал обаче от много по-старото трябва да се игра, а не от новите, с които според мен трябва да се забранат. Както и на турнири по дуели. Няма как да стане. Не мога да биеш нищо. Кълна ефекта на екзоета и на Слайф или на Уиндед Франов Ра или на Обелиск, няма как. Това ще от мен обаче.